толкова много оръжие фанахме, колкото специалните бригади нямат. А и същото по качество. С такива заглушители крази, специално правени, като за специалните части и барети. От ония ден арестуваме. От ония ден арестуваме. Една рота автомати. Пистолети, гранатомети. Беха броили до 40 000 патрона и те поне до 40 000 могат и сега на ново. Повече са.